Дойде и дългоочакваното лято. Всички чакаме почивките, вече някои са на морето или където са избрали. Разбира се, любимото слънце. Всички го обичаме, дори когато е по-топло. Но колко полезно е слънцето, знаем. Но знаем ли колко опасно може да бъде то за кожата и за цялото ни здраве? Кога трябва да потърсим лекар и кога просто трябва да се прегледаме за всеки случай, защото много пъти това за всеки случай дори спасява живот. В следващите минути ще говорим за слънцето, за слънцезащитата, за красотата, за хубавия тен. С доктор Преслав Василев, който е от УМБАЛ Георги Странски в Плевен, Плевенската бивша окръжна болница. Сега да го чуем, гледайте го и вие, със сигурност информацията ще бъде полезна. Доктор Василев, лято е, всички обичаме слънцето, но то колкото полезно е за тена и за прекрасните почивки, толкова е и вредно, а даже опасно. Кажете ни в началото няколко думи по тази тема. Слънцето наистина може да бъде много полезно за кожата, също така е много опасно. Когато нашата кожа се излага на слънце, тя натрупва пигмент, т.е. хваща метен, но това е един защитен процес. По този начин пигмента защитава ДНК-то, ядрото на клетките, за да ни защити от бъдещи патологични, злокачествени промени в кожата. Това е позитивната част на нещата. Негативната част на нещата е когато има прекомерно слънцеизлагане, постоянно, хронично, според професията или пък хобито на хората и честите слънчеви изгаряния, особено в детска възраст. Жените и не само жените, и мъжете искат да имат тен, смятат, че така са по-красиви, въпреки че напоследък бялата кожа като че ли е хит. Как да ползваме ние слънцето, а всъщност нали, да не е толкова опасно за нас? Разбира се, тена е много важен за хората. Доброкачественият тен или правилното придобиване на тен става много бавно. Да, наистина това трябва да бъде един бавен процес, трябва кожата да е защитена със слънцезащитен фактор. Абсолютно задължително ние препоръчваме слънцеизлагането да бъде изключително намалено до липсващо между 12 часа и 16 часа през летните сезони. Винаги да се използва слънцезащитен фактор над 50 и тенът да се придобива бавно. По този начин той е качествен, наистина защитава кожата, без да има вредно влияние. Когато хората се опитват бързо да придобият тен под слънцето, те най-често изгарят, вследствие на което имат и проблеми. Ако обаче се придобива бързо тен, а кожата не изгаря? Това има хора, това се определя от фототипа на човека, има хора, които наистина не изгарят, но бързото придобиване на тен пак е съпроводено с прекомерно слънцеизлагане, което пък вече има значение върху промени в ДНК-то, в ядрото на клетките на кожата. Доколко, как изглежда човек, дали е рус, по-светъл, по-тъмен, има значение, защото има хора, които са по-мургави, а изгарят повече от белите. Така е. Това е кожният фототип. Първи фототип, който е представен от много светлата кожа, светли очи, светла коса и вече по-тъмните фототипове, четвърти, пети, тъмна до черна коса, тъмни до черни очи и много тъмна кожа. По принцип тъмната кожа е по-генетично и фенотипно е по-предпазена от вредното влияние на слънчевите лъчи, но наистина има хора, които изгарят изключително лесно, дори от по-тъмните. Смята се, че като се стои под чадър и на сянка, когато си на плажа, не правиш тен, не изгаряш. Напротив, тогава също се прави тен. Все пак слънцето се отразява от водата, от пясъка. Изключително важна е слънцезащитата, независимо дали сме на сянка или не. Сега да ви попитам, знаем, че почти всички ние имаме бенки, а с годините, разбира се, те се увеличават. Обикновено ние им обръщаме внимание. Кажете ни за бенките, какво трябва да знаем и какво да правим. Да. Появата на бемките продължава през целия живот на човек, не е само до 25 годишна възраст, както е известно на повечето хора. Тук има два фактора. От една страна генетичната предиспозиция, т.е. ако родителите на съответен човек имат повече бемки, то неговата кожа е по-предразположена да развива бемки, а от друга страна са и външната експозиция, най-често ултравиолетовата слънчева светлина. Колкото повече се излагаме на ултравиолетова слънчева светлина, колкото повече изгаряне има в детската възраст, толкова повече бемки ще има човек през живота си.
Кога са опасни тези бемки, да ги наблюдаваме или как да реагираме? Бемките биват няколко различни типа. Има вродени, придобити такива. Има напълно доброкачествени бемки, които са с нормална овална форма, с една отцветка, т.е. един тон или нюанс на кафялото. Има и такива, които са атипични. Определено хората, които са с повече бемки, трябва да се проследяват, като един път в годината проследяването е напълно достатъчно. Какво значи да се проследяват? Бемките се проследяват от специалист-дерматолог. Най-правилният метод, по който може да се проследяват, е чрез използване на дерматоскопи. Дерматоскопията. Дерматоскопите са специални инструменти, като лупа, но с много специална поляризирана светлина, която ни позволява да проучваме структурата на самия невус или самото кожно образование, тъй като не става въпрос само за бемки, на кожата в дълбочина. На каква е нейната основа, дали има кръвоносни съдове, какви са тези кръвоносни съдове по форма, кръвонапълненост, колко фокусирани са те и самата пигментна мрежа, дали е като пигментна мрежа, пигментни глобули, колко нависоко или пък надълбоко е в кожата. Всеки един от тези параметри ни показва дали една бемка е доброкачествена, дали тя е атипична, дали има белези на злокачественост. Чрез дерматоскопията и чрез целотелесно фотографиране или фотографиране през дерматоскопите, ние можем да проследим съответния пациент през времето, през годините. Дали неговите бемки стават повече, дали техния макроскопски вид или това, което се вижда с просто око, се променя и как се променят и под дерматоскопа. Рака на кожата все по-голям бич, увеличава се в световен мащаб. Знаем, че слънцето все по-силно пече, да не говорим вече и при нас какви жеги са, които не бяха преди години нормални за тия географски ширини. Така е. Рака на кожата значително се е увеличил през последните години. В проучвания, които сме правили дори и тук в Плевен, отразяваме почти 300% увеличение на немеланоцитните кожни карциноми за период от около 30 години. 30 до 40 години. От една страна това се касае на Слънцето, както казахте вие, изтъняването на озоновия слой. От друга страна се касае и за подобрената профилактика или по-скоро диагностика. Ти по-рано имал доста хора болни с рак, но не се знае. Точно така. И в момента, в модерната онкология има доста хора, които са болни от рак, но не може да се открие къде е той. Това е може би по темата и за меланома, тъй като меланома е един тих убиец, той може да се вижда на кожата, пациентите най-често не му обръщат внимание, късно идват, но има и такива специфични меланоми, които са регресиращи. Тоест меланома се появява на кожата за кратък период от време, след което избледнява и се скрива. И след години пациента се установява, че има метастази във вътрешни органи и никой не може да установи откъде са тези метастази, а вече я няма първичната лезия. А как да се открие тогава меланома? Как да го знае човек, за да го търси всъщност? Да. Ако става въпрос за пациента, оглеждането на кожата е единственото нещо, което пациент може да направи сам за себе си и неговите близки, разбира се, на местата, на които той не може да се види, например на кожата на гърба. Но от друга страна вече е наша работа на дерматолозите, дерматоскопистите да оглеждаме кожата и внимателно да оглеждаме всички лезии, които виждаме. Защото дори при регресиращите меланоми има белези, които ние можем да открием. По мое мнение, мое впечатление по-точно, много малко хора ходят просто профилактично, както се казва, на лекар, дерматолог. Поне аз такива не познавам и аз, за съжаление, съм една от тях. Да, така е. Все още не е толкова популярно да се правят профилактични прегледи. Надявам се, че в бъдеще ще има повече колаборации с общо практикуващите лекари, за да се случи това, но пък и ние правим една или две кампании национални в годината, в които има и реклами по този въпрос в онлайн пространството, в които пациентите могат да се включат и да посетят един доста дълъг лист от лекари, които се занимават с патологията, напълно безплатно в определени дати, примерно през месец юни имахме такава кампания и доста хора ни посетиха. Лекува ли се рака на кожата? Рака на кожата се лекува. Когато е хванат на време, той може да бъде лекуван и пациента може да бъде излекуван напълно. Реално 99% от случаите на карцином на кожата могат да бъдат излекувани, стига да са хванати на време. Когато лекаря каже, вземат биопсия, казано популярно, и каже, че образованието е злокачествено, това рак на кожата ли?
Най-често, ако е така казано, да, това е рак на кожата. Сега карцинома на кожата бива различни видове. Има немеланоцитни карциноми на кожата, като базоцелуларния и спиноцелуларния карцином, и меланоцитни, какъвто е и меланома. Реално при базоцелуларния и спиноцелуларния карцином, когато се установят с биопсия или след пълно премахване на лезията, стига да е напълно премахната, както в широчина, така и в дълбочина, пациента, той се води вече онкоболен, но това е единственото лечение, което се налага. След което се проследява, разбира се, правят се скенери, клинични прегледи, но доста голям брой от тези пациенти реално са си здрави след хирургичната намеса. При малигненият меланом е по-различно, тъй като сме виждали много пациенти с много малки лезии, с диаметър до 5 мм, които вече имат метастази във вътрешните органи, а пък сме виждали пациенти с много големи първични тумори, меланомни, които пък нямат метастази. Но меланомът е по-специфичен от другите немеланоцитни карциноми. Зад вас виждаме един апарат и ние основно за това дойдохме, за да сме полезни за хората. Разкажете ни какъв е той. Да, това е PhotoFinder ATBM Master. Това е последно поколение апарат, който се използва за диагностика и проследяване на пациенти с много лезии по тялото. Не говорим само за карциноми, само за БМК, а с много лезии по тялото. Той ни позволява да създаваме една 3D карта или да картографираме кожата на нашите пациенти, всяка една формация да бъде заснета, след което с втора камера, която реално е и дерматоскопът, правим дерматоскопски преглед на всяка една от вече заснетите лезии и ценното на апарата е първо, че е автоматизиран, това се случва много бързо, улеснява от една страна лекаря, но от друга страна и пациента, и че след което пациент, когато идва на контролни прегледи след 6 месеца, 1 година, 5 години, 10, 20 години, ние пазим абсолютно всичко и директно може да сравняваме образите и да откриваме най-ранните промени, ако има такива, които да ни насочат към ранно диагностициране на карцином на кожата. Апарата попадна в наши ръце благодарение на Медицинския университет, на проект, който е финансиран от Националния план за възстановяване и устойчивост, и в УМБАЛ доктор Георги Странски вече имаме такъв апарат, който напълно безвъзмездно може всеки да дойде и да се прегледа при желание. Как да дойде? Какъв е протокола? По какъв начин може да дойде? Пациента просто трябва да се свърже с нас, лекарите в клиниката по онкологична хирургия, аз доктор Преслав Василев, доцент Мартин Караманлиев, професор Добромир Димитров, доктор Шошкова. След като се свърже с нас пациента, ние може да го насочим и да извършим прегледа. Това би трябвало да има голям интерес, да много хора да разберат. За последната, тъй като апарата е при нас от около година и половина, доста хора вече преминаха през него, доста и карциноми хванахме, а пък при проследяването на пациентите открихме и лезии, които се променяха доста по-бързо, така че имаме и хванати ранни меланоми. Накрая, какво бихте казали на хората от позицията на лекаря, дерматолог? Бих казал на хората да са по-загрижени за състоянието на своята кожа, да използват слънцезащита. Това е един много хубав навик. Независимо дали е лято или зима, да се използва слънцезащита на слънцеизложените части. Това най-често са лицето, деколтето, ръцете, краката. И когато имат съмнение, дори за най-малката промяна, да потърсят дерматолог, за да се хванат промените на време. За слънцето, за ползите и вредите, за хубавия тен, за лятото и почивките, за това как да се предпазим от лошите слънчеви лъчи, разговаряхме с доктор Преслав Василев, който е от УМБАЛ, доктор Георги Странски в Плевен.